имал тежки и трудни моменти. Сега прехвърляме обаче към Рая Пеева, която е в театъра Зарян, за да ни срещне с един безспорен любимец на публиката. Любо Нейков, който се забърка в неочаквана комбинация с актьорите на Плевенския театър. Казваме здравейте на Любо и на Ванесто Русян, основният виновник за приключението Хамлет в Плевен. Добро утро! Виждате ли ни вече? Да, здравейте! Много се радвам да ви видя. Добро утро и на вас! Как сте, Ова, Любо? Добро утро! Перфектно! Добро утро! Как е настроението? Много е добре, особено с вас и за това, че си говорим сега за най-новото ти премиерно представление, а именно Хамлет. Първо към теб въпроса, защото ти все пак си режисьора. Защо Хамлет? Това е винаги първият въпрос, нали? Защо не? Първо и второ, защото това е доста трудна пиеса и е предизвикателство за всеки един творец. И може би дойде времето, в което трябваше да предизвикам себе си с нещо сериозно. И това се случва в Плевен, с плевенската трупа. Как те приеха те? Те са ми приятели и много ми се радваха през цялото време и вярваха в мен. Вярваха ли? И по-възрастните поколения ли артисти вярваха в теб? Да, аз имам способността да грабвам симпатията на хората и така много бързо се разбрахме с екипа и просто се гмурнахме всички заедно в тези 100 метра дълбочина. Тази, да, съвсем различна гледна точка разбрах, че има пиесата. Ти си прочел по различен начин про твоя прочите. Ами да, нещо, което направих докато се подготвях за пиесата, е, че успях да установя, че това е писана пиеса със сигурност от двама души. И такива едни много интересни подробности изкачаха през цялото време. И съответно на единия от авторите на пиеста Хамлет беше вложил вътре една друга идея, която после другия някакси се едно не е видял, продължил. Че някой не съществува, разбрах. Някой не съществува, да. И в нашия Хамлет всъщност дух няма. Ага. И до тук. И оттам нататък. Това няма разказваш повече. Добре, добре, 2012 година излезе Хамлет. Явор Гърдев ти участва в това представление. Чудесно представление. То колко каза, 7 години се игра, 7 сезона. Как се абстрахира от работата с Явор върху тази пиеса и там ли реши, че някой ден ти ще поставиш Хамлет? Ми именно. Именно по време на представленията на Хамлет на Явор Гърдев в Народния се вдъхнових и така реших, че някой ден ще го направя като режисьор. И някакси успях да си наложа да го направя, въпреки, нали, този респект, който изпитвам към Явор Гърдев като режисьор, защото той е уникален, всички знаете. И нещо, което направих, е смених превода. Използваме превода на Гео Милев, който също е много добър. И по този начин се абстрахирах от постановката на Явор. Любо, след малко и към теб ще бъде. Чакай само. Да, много, много е приятно, нали? Добре, ти как се довери на Овата? Вие се познавате сигурно доста години, нали? Ами, познаваме се с Овата. Кой не е гледал, кой не е чувал за Овата. Всички знаят за Овата. Просто ми беше любопитно, говоря бързо, защото нямаме време. Не, имам време, достатъчно имаме. Много ми беше любопитно да го видя като режисьор, защото хора, които са работили с него, само хвалепствие. И ми беше много любопитно, защото той е и актьор, режисьор. И така ли е? И така ли е, всъщност? Тези хвалепствия истина ли са? Така е, да, така е. С тези сини очи, като те погледне, хипнотизирате и между другото напипва точно десятката проблема с стреличката. Оставяте актьора сам да си свърши работата и с един много приятен актьорски сленг те бута към работата. Твоята роля коя е? Моята роля е една малка роля, но е важна. Според мен е важна и се отдадох на 100% и се забавлявах заедно с всичките актьори от Плевенската трупа, които са страшни топалки. Нямаш си на идея. Да. Младите, колко са талантливи, прекрасни са. Поздрави на Офелия, която ни гледа вкъщи сега. Офелия, кой е Офелия? Офелия е актриса Милена Ерменкова. Хамлет е Антони Пенев. Антони Пенев, който е един доста талантлив млад актьор. И се надявам тази роля някакси да му помогне. Не да му помогне, той си е екстра. Седим в един предварителен разговор с Любо, си говорихме за това, че когато изиграеш Хамлет и ако се получи някакси 60 години напред, си осигурил кариерата и мисля, че Антони има такъв.
никакъв шанс. Ти за първи път ли работиш с Антони? Аз го познавам това момче, да съм много талантлив и аз искам да потвърдя това. Не, с Антони първо, нали, като колеги си партнирахме в Вишнева градина отново в Плевенския театър. После направих с усилия към звездите, мисля, че беше този формат. Нарци си ехал едно представление. Той играеше главната роля и така си имахме доверие от преди това, работа. Много е важно. На 29 декември имаме втора премиера в Плевен и е много важно да кажем за пътуващия зрител, да, което е културен туризъм. От тук си взимате билети, отивате в Плевен, има хотел Рая, да знаеш. Може да преспите, да гледате представлението, има и закуска. След това да си се приберете насладени и нахранени и духовно, не само физически, като мен. Чудесен си. Прекрасно изглеждаш. А разбрах, че премиерата е била на твой рожден ден и това вече си е станало като традиция при теб. Да. Миналата ли година, кога е имало пак премиера на друго представление, пак на твой рожден ден? По-миналата година, така, да. Хареса ми този формат, в който на рождения ми ден изкарвам премиера. Но да се върнем към пътуващия зрител. Да, на 29 декември има за първ път, между другото, 20-30 години в Плевенския театър. Около Нова година ще има събитие. Това си е направо събитие за града. А за пътуващия зрител това е един формат, който го измисли директор Васил Василев. И наистина е доста удобно. Видяхме успеха с опашката на Явор Градев, пак в Плевенския театър, и как хората наистина идват с автобуси, идват от София да гледат. А за 29-ти побързите, между другото, да си купите билети, защото приключва. За насвършване. Така е. Ами, този явно е много... Премиерата пръснахме, беше до дупка. Жестоко е да има, да е пълно, нали? Много е хубаво. Да, и някакси за всички ни беше празник, защото на премиерата беше пълен салона, нали, в възможния капацитет. И сега малко за личното да си... Застига театър, така ми казаха по слушалката. Стига този театър, въпреки че аз искам само с това си говорим. Но сега какво искате да оставите и да вземете със себе си към 2022 година? Или 222, както някои бяха сбъркали в Кърджали? Да. Аз искам да си взема уроците, които до сега си ги минавам, да не ги забравя и... Кой е най-важният урок, който взе за тази 2021 година, ако можеш да го споделиш, естествено? Най-важният урок беше точно по повод Хамлет и именно това хората да не се взимат на сериозно, защото ще се спънат. Да. Може да паднат много лошо. Ти, Любо? Аз искам да взема уроците на по-възрастното поколение в Плевенския театър, които не спират да ни учат на всевъзможни неща, уроци, и да взема енергията на младите, прекрасни, супер талантливи колеги в Плевенския театър и да им предам каквото знам и каквото мога. Ако има нужда, не поискам. Може ли да ми дадеш един урок сега от артистите от възрастното поколение? Само ще кажа, че... Не закъснява, извиня. Само ще ти кажа, че те са супер дисциплинирани, много редовни, да. И на премиерата бяха всички с костюми. Стана ми неудобно. Искаш да кажеш след... Да, ми това е уважение. Да. Не, след да. Те си дойдоха за премиерата с костюмите. След което си... Купона. Не купона, не. Така, с празник, за представление. Да, празник, да. И сега празници идват, като казахте празник. Какво ще правите по празниците? Ще бъдете с семейството си, с твоите прекрасни деца, жена? Аз ще бъда с по-голямото семейство, театър Реплика. Ще отидем на една къща, за да може да малко да си побъбриме за бъдещето на театър Реплика, да видим какво се случва и да си изкараме хубаво. Аз ще лижа рани от хубавата премиера на 29-ти, която ще изиграеме в Плевенския театър, и ще си мечтая, ще си говоря за нови проекти, ще си говорим за как е минало представлението. Добре, и сега набързо чакаме да видим и нещо друго да очакваме ли от теб с театър Реплика точно, или сега те първо ще го... Подготвяме представлението 7 реплики с режисьор Гарло Шикян. До януари месец. Очаквайте, следете, ако следите Независимия театър. Да. И това е. А сега Хамлет. Да, благодаря ви много за това прекрасно интервю. Весели празници, здраве и живот. Беше ми много приятно. Искаме да поздравим хората в студиото там. Сигурно са на топло, приятно им е, уютно им е. Белят мандарини, хапват си. Дали, Саши? Да, Чичо Любо. Много ни е приятно. Благодаря ви. На добър час на колегите. Благодарим на Рая Пеева и потом...